Така. Августина. Гуси банан. Хайде, баба. Хайде. Медя гуси бананче. Хайде. И Марк макарон. Марк, чакай да ги избърша, ти мръсни. Мяу. Мяу. Оставим ли така? После като ги забравим, хайде ще кажи. Вие сте ги взели, ще сте ги оставили. Медя. Баба? Къде е баба? Готово. Къде е баба? И с това се справихме. Другото баба ще го изяде. Чакай да ги избърша. Чакай да ги избърши баба. Оле, и то уста е от сиропчето по муцунката. Багира, какво ще я правя? Ще носим с нас. Ама рибата? Рибата ще изсипем повече храна. Не може така да защо не накараш да или тук да я пулсираш на няколко, горе-долу. Той е един буркан. Колко му е да спръскат, то не е лесно.